Zdravím toho lekupe. Takové to... Seriózno! Nekaj se dadem da fuvenča ladas. I da leti! Znate li kakvo ima tuk? Dva samoleta na jedno mjesto. Дами и господа, здравейте и добре дошли обратно в Need for Speed 2015. Днес намирам тук с този невероятен Nissan Skyline GTR R32 V-Spec. Това е една легендарна кола. И освен това, това е моят любим Skyline. Да, R32-ките, просто обожавам ги. Това е една JDM легенда, просто погледнете я. Това нещо излиза през 1989 година и тогава е просто нещо нечувано. Един истински космически кораб, който пердаши всяка супер кола на пистата. И това става благодарение на някои неща. Едно от които е този невероятен RB26 DTT двигател, който се намира под този красив капак. И другото нещо е неговата интелигентна система за задвижение на 4-те колела. Не знаех как се нарича първоначалната система, но знам, че малко по-късно на някои по-късни вариации, като ето този V-Spec, той се здобива с ATESA системата за задвижение на 4-те колела и тя се предава на R33, след това на R34 и до там. След това е за R35 и той е общо също нещо, предаши всички супер коли в неговия ценови клас. Но това нещо просто не мога да си представя как може тази кола да е толкова напред за времето си. Просто какви коли има през 89-та година? Нищо общо с това. Това наистина мога да си го представя като един космически кораб. Просто невероятна кола. И освен това, това е най-лекият GTR. Правите 6 цилиндрови, или нека го кажем правилно, редовите 6 цилиндрови двигатели на японците са просто невероятни и способни да произвеждат огромна мощност. Но днес ще се занимавам с това нещо, с тия толкова бъбрене, нека се захванем с всички визуални подобрения и по-късно перформанс подобрения, така като начало, нека да разгледаме какви бори китове имаме тук. Добре, защо имаме R34 бодикит на Nissan R32? Добре, това е малко странно, но съм виждал и подобни неща. Обезобразявания на красивата R32 с части от R34. Всъщност не е точно обезобразяване, но не мога да схвана защо някой иска R34 през R32, не знам. И освен това, имаме легендарния RWB Body Kit, който превръща тази кола в Time Attack чудовище. Смисъл, погледнете всички тези сплитери, канарди, спойлери, дифузиори и работи, способни да накълцат човек, да го направят на кайма буквално. И това са два красиви борикита. RWB-то е красив борикит, затова не съм сигурен. Но кой знае, може и да го сложа. Не знам. Нека продължим с останалите подобрения. Нека преминем към капаците и да видим какво имаме. Ето тук. Това е нашия фабричен капак, който изглежда достатъчно добре. Тук имаме Street Style Vented Hood, който също не изглежда зле. И това са нашите два капака. Честно казано, очаквах да има още доста. Очаквах да има онзи ръбестия Indented капак, който явно не съществува в играта. Но имаме доста опции по тази кола, между другото. Имаме фарове. И тук знам какво ще имаме. Дап, N1 стайл фаровете. Честно казано, изобщо не изглеждат зле. Но смятам да оставя фабричните фарове, тъй като те са нещо, което свързваме с тази кола. И да преминем към броните. Нека видим какво имаме ето тук. Това е нашата фабрична броня. И имаме състезателната броня от R32 с ето тези две допълнителни дупки, които да захранват нашия черен интерколер с още повече въздух. И честно казано, това го слагам на колата. Просто харесваме, нека го сложим. Изглежда даже още по-добре. И да видим какви канарди имаме ето тук. Да, смисъл, вече имаме гигантически двойни канарди и някакво по-малки разновидности, които честно казано не мисля, че ще слагам към момента. Може би малко по-нататък, но не знам. Нека продължим с сплитерите, за да видим какво имаме ето тук. Имаме този нормален сплитер, като на всички останали коли. Имаме това нещо, което е малко по-различно.
Та, виждате самия сплитър на колата се променя, леко се удължава и честно казано това ми харесва. И то ми харесва доста, доста. Имаме подобен сплитър, само че малко по-издължен. Имаме това ръбесто нещо и още някакво разновидности. Това между другото, това е интересно. Това е нещо, което бих сложил на моята кола. Нека разгледаме останалите и да видим дали това ще е нещо, което ще сложи на колата си. Та имаме това нещо, което... Тези двата сплитера ми харесват изключително много. Може би ще спра на този първият, тъй като е малко по-нисък, но и този не е никак зле. И това всичките сплитери. Нека сложим това нещо и да продължим нататък. А сега нека разгледаме огледалата и това с нашите фабрични огледала, които са прекрасни. Отиват на тази кола и тук имаме огледала изнесени на кавенците. Не мисля, че отиват на тази кола. Освен ако не правим някакъв стенс бил, тогава да, може да ги сложим, но едва ли. Тук имаме други подобни огледала на каунците и тези състезателни прекрасни огледала. Да видим какви прагове имаме ето тук. Имаме този малко изменен праг, който честно казвам не изглежда никак зле. Нека го сложим, харесваме. И изглежда доста чисто. Та нямаме задни каунци естествено, но имаме стопове. Ууу. Добре, това са нашите фабрични стопове и имаме LED стопове. Това честно казвам не изглежда никак зле. Нека сложим LED стопове, тъй като ми харесват. Имаме този стандартен дифузиор, който получаваме на общо взето всички коли. И да, нямаме нещо малко... Оу! Точно когато казах, че нямаме нещо по-различно, излезе това нещо, което директно слагам на моята кола. Този красив дифузиор. Просто е една част, която отива супер много на тези R32-ки. И сега да разгледаме какви ауспуси имаме ето тук. Това е нашия фабричен ауспух, който изглежда не много добре. Трябва ни едно гигантско уредие тук отзад. Да, нещо от сорта, само че ако може още по-голямо. Да, тези са, да кажем, тринчови изпускателни системи и честно казвам, и двете изглеждат зле. Тук имаме още един вариант, имаме босозук тръби, имаме още една босозук тръба, двойни тръби и като цяло, кой ауспух да избера? Честно казано, се колебая между BR тръбата и ето тази тръба. Та и двете, и двата ауспуха не изглеждат никак зле, но нека изберем BR честа. Всъщност, двумя се. Тъй като този ауспух е доста изнесен и сякаш този по-вдигнатия ще изглежда по-добре. Нека видим как изглежда и ето той. Да, определено ще е този Race Exhaust. Да. Изглежда доста по-прибран и доста по-на място, отколкото BR честа. Ако BR ауспуха беше изнесен малко по-нагоре, беше малко по-вдигнат, ще е 10 пъти по-добре. Но, нямаме задни брони, който е... Не, тъжно. Но да продължим с спойлерите, защото тук съм сигурен, че ще има гигантски пейки. И нека видим дали това е така. Да, това е пейка. Това е още по-голяма пейка с Holy Bejesus. Това е някакъв по-голям вариант на Айфеловата кула, майко мило. Тук имаме обърнат спойлер, който между другото това са най-функционалните спойлери. Те са най-аеродинамични и... Имаме още някои Айфелови коли, това нещо и драг крило. Това го вижда на доста малко коли, трябва да го има като опция на доста повече коли, така че Need for Speed 2017, Ghost. Научете си урока и тук имаме един красив спойлер. Да, като цял в момента се двумя между ето този спойлер с добавен деклип и ето тази Айфелова кола. Честно казано и двата спойлера не изглеждат никак зле. Нека видим как изглежда ето този първо и дали искаме гигантска пейка отзад на багажника. Та между другото, ако погледнем сега нашия GTR, който между другото стана без сплитър. Къде ми е сплитъра? Някой ми открадна сплитъра. Преди малко кълна се, че сложихме частта с карбоново удължение отдолу, а сега я няма. Странни работи се случват в Need for Speed, но в момента се двумя дали да запазя ето този спойлер, да направим ето този стрит билд или да сложим гигантската пейка и да направим нещо като стрит билд с гигантска пейка. Нека видим как изглежда и това нещо. Тъй като това съм го виждал в комбинация с RWB каунеците, които са доста по-раздути
И тази кола изглежда сексапилистично просто. Особено в някакъв по-ярък цвят. И честно казано, тази пейка е добре изглеждаща пейка. Не знам, може би първо ще оправя някои други неща, като например сплютъра и после, вижте, сега не дава това удължение, карбоновото удължение, но преди малко го нямаше. Какво поделите става тук? Добре, нека направим така и да си запазим карбоновото удължение, ако може. И честно казано, тази кола в момента е почти готова. Джантите, които идват от фабриката, също не са никак лоши и искам честно казвам да запазя някакъв подобен стил. Няма да я снижаваме чак додолу, ще изкараме предните и задните гуми съвсем леко настрани и... Добре, нека я снижим, не изглежда чак толкова зле и да видим какви джанти има тук. Смятам да се придържам към ето този стил на самите джанти, но не нека видим какво имаме все пак. 2000 years later. Искам да ви кажете дали това нещо не изглежда прекрасно. Просто в комбинация с тези леко златисти Cosmo джанти, това нещо изглежда просто прекрасно. И честно казвам, не мисля да ги запазя. Да, казах, че ще се придържам към този мулти-споки дизайн, който имахме от фабриката, но честно казано, това нещо не изглежда никак зле. Това са джанти, които не сме ползвали никога преди и ей, защо пък да не ги задържим. Също така, понете, тези задни гуми са доста широки. Или не точно. Добре, от тук изглежда доста широки, но не отзад. Ако спомняте, аз казах, че ще направя нещо като стрит билд. Не. Просто вижте, това е тайматак билд с 1000 спойлера, сплитера, канарда и какво ли още не. И честно казвам, но това нещо ми харесва и то доста. Както виждате, променях някои други неща, сложих стрешните гуми, също така промених спирачните апарати, сложих ето тези сини ендлеси отпред и отзад, промених табелата, също така и цвета. Сложихме това черно, тъй като до сега не сме правили черна кола в интерес на истината, но мисля, че вече сме готови с всички визуални апгрейди, така че нека преминем директно към перформанте, подобренията и да видим каква мощност ще изкараме от този 6-цилиндров RB26 DTT двигател. Като за начало, нека започнем с въздушния филтър, штоинг, $1500, съм сигурен, че всички тези пари ще ми стигнат, за да макс апгрейдим на тази кола и да, тук макс апгрейдваме. Може би следващата кола, която ще направим, няма да е макс апгрейдната, ще е по... ще е билд препоръчан от вас, но нека запазим турбото за най-накрая. Мисля, че тези пари няма да са недостатъчни, но нека не прибързаме, нека видим какво ще се случи. О да, определено тези пари няма да ни стигнат. Но вече сме на така почти 700 коня, което не е никак зле. И бой, това нещо имам чувство, че ще го направим над 1000 коня. И нека се пак видим гуми, всъщност какви гуми искаме за това нещо. Мисля, че ето тези дрифтави дрифт гуми ще свършат перфектна работа, не съм сигурен. Нека не бързаме с гумите, може би това нещо ще го променя рано или късно, не съм сигурен, тъй като се спомням от R34-ката, която направихме. Гумите бяха доста важни, особено за all-wheel drive кола. И естествено, ще сложим ръчни спирачки, ще сложим sway barове и не остана да максимирим турбото, което ще направим след тази кратка рекламна пауза. Окей, сега нека видим какви коне ще достигнем с едно голямо хубаво турбо. Предполагам, че едно, може и да са две. Не знам как ще са конфигурирани, но нека видим каква мощност ще получим. Та първото турбо. 889 конски сили. Не е никак зле. И вижте ускорението между другото. Вече сме на 2,2 секунди и това ще се подобрява те първа. Окей, вече минахме границата от 1000 конски сили и предполагам, че ще сме някъде около 1200-1100 точно. Добре, това не е никак зле, честно казано. Нека ви къде имаме най-добра четвърт миля, предполагам, че... нека експериментираме и да сложим... F-стайл или E-стайл турбото. Окей, сложих E-стайл турбочарджера и вече сме на 1100 конски сили и максимална скорост от 373 км в час. Четвърт милята става за 9,36 секунди, което между другото е малко бавно. Не знам какво става с това. Изкорение от 0 до 100 за 2,2 секунди. Честно казвам, това не са впечатляващи характеристики, но все пак нека не забравяме, че това е една от по-евтините коли в играта. И смятам, че тя ще се представя добре на друго място, а именно
на завоите. За сега, нека настроим това чудовище. За целта, оставяме налягането на предните и задните гуми. Не го пипаме, защото там стават големи бели. Ще променим малко стиринг респонса и стиринг рейнджа. Ето така, ще оставим тези неща. Естествено ще включим Launch Controller, ще сложим диференциал на ID по-към заключен. Ето тук, ще сложим малко повече Downforce. И тези неща не мисля да ги пипам. Не мисля да нагласям спирашките всъщност. Знаете ли какво? Нека сложим малко повече спирачна сила. Също така, може би ще се поиграем с Break Bias-а. Сега ще го искам малко по... Не, нека оставим Break Bias-а точно по средата, между предница и задница. Друго нещо, което искам да променя е самата ръчна спирачка. Ще я сложим ето тук, една идея по-слаба. Примерно нещо от сорта. И да променим самите пружини, също така с уейбаровете. И да сложим нитрото, една идея по-към мощност. Примерно ето така. Това са ни настройките сега. Нека излезем навън и да чуем как звучи това чудовище. Окей, дами и господа, Godzilla е в тунела на симфонията. Тире тунела на невероятните звуци и нека чуем как звучи тя. Това нещо звучи уникално. Майко ми, смисъл, вижте Backfire-а. Постоянно хвърля огън, ле-ле-ле. Това е не човешки антилаг, просто... И ускорението, майко ми, това е ракета. Holy by Jesus. Ле-ле, майко, това е наистина бързо. Смисъл, това даже се усеща по-бързо от N3-ката. Това се усеща по-бързо от всичко, смисъл... Това има невероятно ускорение. И посрещнахме малко едно дърво. Но и колата изглежда невероятно. Честно казвам, се чудих за този дизайн, дали подхожда на самата кола. Но просто няма спор. Това нещо изглежда и звучи уникално. Също така, вероятно и ще се управлява уникално, тъй като тези настройки май са доста добри. Сега ще видим на едно състезание. Но оп, имаме дрифтерион. Ле-ле-ле-ле, имаме и дрифтерионе. Ле-ле, майко, тук има бая голямо задръстване. Да, какво очакваме от шофьора на Aventador? Окей, дами и господа, време е да направим и с това трайк състезание. За да видим колко бърза всъщност е тази кола. Оп, тук ще се състезаваме срещу нещо интересно, този Yorican. Добре, нека сега да направим един перфектен бърнаут. И да видим, че All-Wheel Drive ще е по-бърз. Добре, това беше good burnout, това не беше чак толкова зле. Мисля, че пак ще имам правилните обороти, за да ланчна тази кола. Ще се пробвам някъде към 6000 оборота да ланчна този GTR. Добре, ланчна го малко по-високо и това честно казвам не ми харес този ланч. Но едва ли е бил чак толкова бавен, тъй като имаме All-Wheel Drive. И освен това, тази кола между другото е доста бърза, усеща се супер бърза. В смисъл усеща се по-бърза от N3-ката. Усеща се доста по-бързо от всичко, но не е в... Но не е в тази част. Тук сме си малко бавни, честно казано. И седма скорост е доста къса. Добре. Това са 28,9 секунди. 28,8 секунди всъщност. Добре, това все пак не е лош резултат. И все пак тук имаме система за движение на 4-те колела, която ни забавя в по-високите скорости, но все пак това са 1100 коня. И сравнително лек купе. Което... Сериозно! Шива ни ламбата! Всяко Lamborghini в тази игра ме блъска отзад. Какво подявате става тук? О, този болов, в смисъл мога да го слушам цял ден, просто е така нон-стоп. Този прекрасен болов, не знаех, че и стало турбото звучи чак толкова добре. По-точно, че имах чак толкова добре звучащ болов.
Но в момента се намерям пред това състезание, което се казва Assume the Position. И това е част от сторилайна, доколкото знам. Тук ще се състезавам срещу Outlaw, The Outlaw. И нека видим какво ще случи тук. Би трябвало да е състезание с доста висока трудност. Чудесно, за да може да изпитаме този GTR и дали това нещо ще може да замени нашата M3. Да, сега. Нека видим какво ще случи тук. Добре. Трябва да си поиграем малко с самите настройки, тъй като имаме известна... Тъй като имаме малко недозавиване. Но не чех толкова зле. Оп, тук има доста полицейшени. Окей, тук вече ни гонят. И тотално обърках пътя, но... Сега би трябвало да си наваксаме. Това между другото е доста късо състезание. Само 16 чекпоинта. Имаме две обиколки. Добре. Но това нещо е перфектно за дрифтове. В смисъл... Настройките са що го речите ви, само трябва да оправя самия understeer, който имам при някои ситуации, в които не може да издрифтим, но при малко това беше перфект момент. И сега ще изпреваряме ето това дявол, съжалявам. Това беше доста по-до изпреваряне, честно казвам, можеше да го забия така в тунела, но оу шит. Това GTR е бърз. Усеща се супер бърз и вече сме на втората обиколка. Окей. Тук трябваше да се издрифти. Да. Ето за това недозавиване ви говоря. Но честно казано, в всички останали ситуации това нещо се усеща доста по-бързо от M3-ката. Може би се само аз, защото не съм карал бързи коли от така би доста време в Need for Speed. Но, знам ли. Те между другото наваксат доста в тази секция. Така че може би там се справим доста бавно. Да, естествено, първият път се увъртях и втория път не можах да завия правилно. Оп, тук трябва да направим едно дрифтенионе. И сега да дадем да фул енчалада заедно с нитро. В ето тази секция. Да издрифтим ето тук. Добре, тук се забавихме доста. Направихме твърде голям градус. И това ни забави. И една с чекпоинтът, второто състезание. По-точно обиколка. Майко ми, за секунда помислих, че ще целу на стената на този мост. Спомням си в Need for Speed Underground единичката, как имаше едни тунели и как всеки път се блъсках точно там. $12,000, между другото това не е никак зле. Ха, това е доста добър GTR, просто тези настройки е перфектен. Но искам да ми кажете долу в коментарите дали искате да заменя моята M3-ка с този GTR, защото това нещо определено искам да го запазя. Но не съм напълно сигурен дали искам да замени M3-ката, тъй като не съм сигурен, че се управляват по идентичен начин, докато M3-ката е по-добра в по-тесните пространства, това е по-добро в, не знам, в спринт състезанията като цяло. Може би трябва да го пренастроя малко, но единственият проблем е недозавиването, което лесно може да се направи, да се поправи с промяна на налягането на предните гуми. Но дами и господа, това ще бъде всичко от днешния епизод на Need for Speed 2015. Надявам се той да ви е харесал. Ако е така, знаете какво направите, преплеснете лайк бутона, знаете колко много ми помага това и с вас ще се видим следващия път. Чао!